Повторно гласуване на бюджета на община Враца за настоящата 2018 година бе направено днес на заседание на местния парламент. Причината е внесен протест в административния съд от окръжната прокуратура с мотив, че е липсвало квалифицирано мнозинство при приемането на финансовата рамка през януари. Тогава в подкрепа на бюджета се обявиха 19 съветници, против бяха 13, а двама се въздържаха. Основната цел на бюджета за тази година е запазването на стабилността и провеждането на последователна и предвидима финансова политика, която да създаде предпоставки за ресурсно осигуряване на публичните услуги, подобряване на качеството и обхвата на дейност, създаване на условия за устойчиво развитие и по-високо качество на жизнената среда. По време на днешната сесия на Общинския съвет, бюджетът бе приет без дебати с 30 гласа за и 6 против. Направените приходи и разходи на администрацията през първите 4 месеца на година също бяха приети без дебати.